Как смехът може да излекува тялото и съзнанието ни? Това ще бъде темата в днешното издание на рубриката ни Съвети от психолога. При мен в студиото вече е психотерапевта Добринка Тотева Горанова. Добро утро, госпожо Горанова. Добро утро. Защо е хубаво човек да се смее? Започнем с това. Ами, първо да започнем с оная стара реплика, който се смее, зло не мисли. Така, и много че... точно казано. Да, и много точно казано. Няма как, като видите един усмихнат човек, да помислите, че той ще бъде така агресивно настроен или че ще бъде негативно настроен и ще излее всички отрицателни емоции. Не. И винаги, когато видите един усмихнат човек, той ви привлича по някакъв начин. Той ви зарежда по някакъв начин. Така че наистина една усмивка може да отвори много врати, може да отвори много сърца и е хубаво все по-често и по-често да предизвикваме тази усмивка в себе си, не само изкуствено на лицето си, а и вътрешна усмивка, тя да ни идва така отвътре, да се смеем. Да ни лечи всъщност и на лицето. Да, да, защото не само на лицето, а и на очите. Много хубаво така може да разберете един човек дали наистина се смее, като му погледнете очите. Има хора, които може да ви направят изкуствена усмивка, но като го погледнете в очите, разбирате дали той наистина е щастлив и усмихнат или просто това е някаква поза. С какво помага смеха? Оказва се, че по направени изследвания тялото не прави разлика между това дали в момента аз, да речем, се смея на някаква комедия, виц или имам по някакъв начин предизвикан отстрани смях или сама предизвиквам в себе си смеха. Тялото реагира по един и същи начин с отделяне на ендорфини, на серотонин. Това са хормоните на щастието, които по някакъв начин ни зареждат. Тоест, смеха помага с това, че ни зарежда положително, а същевременно тези хормони, когато се излеят в тялото, те действат антистресиращо. Когато намалиме стреса, веригата е така последователна, когато намалиме стреса в организма, нормално оттам нататък имунната система, нали, работи много по-добре и се справяме много по-лесно с заболяванията на физическо ниво, на психическо ниво. Един весел човек, един усмихнат, един освободен човек е много по-широко скроен и много по-лесно може да взема решения в някакви ситуации, отколкото един човек, който е затормозен психически и вглъбен в някаква ситуация и го видите намръщен, той естествено ще подходи негативно към какъвто и да е проблем при решаването му, доколкото един усмихнат, ведър и бодър човек. Дали е, ето казвате, наистина в различни ситуации, дори при проблеми, смеха помага, усмивката помага по някакъв начин за по-лесното, може би не толкова лесно, но все пак по-лекото решаване на, да, на проблемите. Да, помага. Дори когато имаме проблем, примерно при нас, като дойде пациент, го съветваме, ако тази ситуация е много стресираща за тебе, промени погледа си над ситуацията. Тоест, зареди я с друго емоционално състояние. Вместо страх и притеснение, сложи смях. Как можеш да го направиш това? Ами можеш да си представиш, да речеме, че човека срещу теб е клоун. Или в някакъв примерно, друг... когато шефът ти се кара, да речем. Да, да речем, се го представи като клоун. Това само при мисълта, дори в момента, така като се замислите, предизвиква усмивка и друг емоционален заряд. Ей, не е добре да се изсмееш лицето на шефа, когато той е много сериозен, нали? Но това по някакъв начин, преди да влезеш при шефа, може да те накара да свалиш напрежението. Дори е доказано, да речем, че при хора, които трябва да изнасят лекция някъде или презентация да правят, но са много притеснени от това как ще се изявят пред публиката, ако успеят да направят 10-15 минути на смях, пък дори 5 минути само, това действа много добре. Те свалят напрежението и излизат много по-освободени, много по-отпуснати и притеснението просто изчезва. Ако гледаме на проблемите с надсмешка понякога? Така. Хубаво е да се гледа с надсмешка, но смешката означава, че ние неглижираме в момента проблема. Не винаги обаче, не всеки проблем е добре да се неглижира и да се гледа на него с надсмешка. Хубаво е да се търси положителната страна във всеки един проблем.
Тоест, винаги, както казваме, медала има и две страни. Когато видим отрицателната страна на проблема, дайте да видим сега какво пък положително той ни е донесъл. И се оказва, че дори в най-лошата и заплетена ситуация можем да намерим такива положителни неща, за които да се хванем и да се дръпнем напред и да излезем. Не винаги можем да гледаме с надсмешка. Да, с надсмешка, може би, вече когато проблема е отминал и сме така отдалечени от него и можем да си кажем, всъщност това не беше нещо, кое знае какво, но когато сме вътре в самия проблем и той е наистина много сериозен, трудно е така с надсмешка да погледнем на този проблем. По-скоро е по-лесно да се дистанцираме и да променим заряда към него, емоционалния заряд, отколкото с надсмешка. А освен стреса, смеха има оздравителна сила за нашето съзнание и за тялото също. Как става това? Ами това става точно по този начин с отделянето на тези хормони на щастието, за които аз казах. Затова е хубаво, примерно, и много добре действа един 15-минутен смях. Той е много зареждащ, много освобождаващ този смях и наистина действа добре на организма. Там падат всякакви граници. Всъщност, по време на смях, ние несъзнателно се свързваме с детето в нас. Знаеме, че смеха и щастието и освободеността са характерни за детето в нас, а ние в нашото забързано ежедневие сме го забравили някъде това дете, че съществува. Или по-скоро не му позволяваме винаги то да се изявява, защото ми не е прието. Не е прилично в много ситуации, нали, да се смеем. Трябва някакси да задържаме смеха в себе си. И затова е добре, примерно, да си позволяваме така 15-минутен смях, хайде, ако не е всеки ден, но поне на 2-3 дена веднъж, да можем да предизвикваме това дете в себе си, да се отделят и ендорфини и серотонин в организма, за да можем да усетим наистина ефекта. Казано е, че това действа много добре дори на раково болни, дори на хора на възраст, примерно. Правени са и продължават, нали, да се правят, да се прилага смехотерапия и йога на смеха в болници, в здравни заведения, с възрастни хора да се работи и действа наистина много добре. Много добре действа и при хора, които са в такава сфера на работа, като IT-системата или банковото дело, там където всичко е много строго, сухо. И човек като че ли не си позволява да излезе извън тая граница. Там действа наистина много освобождаващо смеха и много зареждащо. Казахте 15 минути на ден. Е хубаво да предизвикаме. Но как можем да го предизвикаме този смях? Така, можем да предизвикаме този смях, като гледаме примерно комедии, като слушаме вицове, но има и един метод, йогата на смеха, в който всъщност ние не предизвикваме смях отвън, а караме организма сам да стига до това състояние. Това е много интересен метод и много ползотворен. И всъщност човек наистина е възможно да се отпусне в една съвсем свободна среда, съвсем неконтролирано да предизвика в себе си смеха. И там точно се получава точно така наречената 15-минутна смехова медитация. Тоест човек 15 минути може да се смее на воля без определена причина. И ако наистина някой си позволи да го направи, ще види, че това няма нужда да гледа филм, да слуша виц или нещо смешно да му бъде това разказано. Това е интересно. Всъщност, възможно ли да се засмеем без да... Как може да стане това нещо? Без да има някакъв външен фактор, който да ни да. Има техники, които се прилагат и примерно този месец вече започвам да водя точно такава една йога на смеха. Има такива техники, които се прилагат, как ние да предизвикаме нашия организъм да се смее, без да има отвън стимули и се получава, наистина се получава. Когато е в група, смеха е много заразителен и хората се заразяват дори един от друг, нали, и започват да се смеят. И всъщност се оказва, че в един такъв социален клуб, който така смятам да направя, може да идва всеки, който има нужда от такава една смехотерапия, така да се каже, и да си доставя това удоволствие. Два пъти в седмицата можем да отделим време за себе си, да се предизвикаме. Всъщност, какво беше усещането у мен, когато аз за първи път отидах да видях, що е това, нали, йога на смеха. Първите 15 минути си казах, какво правиш тук? Странно е.
Странно е в началото, но само в началото. Оттам нататък човек наистина се отпуска и излиза от една такава сесия много освободен и много зареден. Така че бих препоръчала на хората да се възползват и да опитат от йогата на смеха. Това е нещо, което би ги заредило много и би ги освободило. Да, как помага смеха в отношенията между хората? Така, винаги когато аз дойда при някой или някой дойде при мен с усмивка и ми предложи нещо или поведе разговора с усмивка, този разговор винаги тече много по-леко. Така че в отношенията между хората, подхождайки с усмивка, подхождайки така с добро и отворено сърце, винаги разговорите и отношенията са на едно много по-леко и много по-високо ниво. Тогава можем да постигнем добра комуникация, можем да постигнем и така съглашателство между хората, които имат да решават някакъв проблем, отколкото тръгвайки с така едно намусено настроение и така нежелание дори за контакт и контакт по задължение. Ами опитайте, влезте в един магазин и ако видите една намусена продавачка, подходете с нея, към нея с усмивка, да видите как тая жена веднага, нали, в началото ще превключи на тая вълна и ще прихване вашето настроение и оттам нататък и комуникацията с нея ще ви бъде много по-приятна. Така че една усмивка наистина винаги отваря много врати и много души. Така е наистина. Аз също отличен опит съм се убедил в това нещо. Госпожо Горанова, благодаря ви. С усмивка ви казвам. Да, и аз и пожелавам успешен на уикенд. Ще се видим следващата седмица отново с вас. Всичко добро. Уважаеми зрители, вие не забравяйте да се смеете наистина, защото това помага. Останете с нас след кратко прекъсване.